Сега ще ви разкажем една много изключителна история. Учителка от Червен бряг подреди изложба от картички и писма, адресирани до нея по повод или без повод през годините от благодарни ученици. Маргарита Стефанова ще ни срещне с тази дама, която е преподавала в Търговската гимназия. Ето сега, вие от този близък кадър просто ме довършвате, Цецо. Малкото, но будно читалище Светлина в Червен бряг кани екипа ни при това с гордост на необичайна изложба. Поводът за нея е 70-годишния юбилей на една необикновена жена, която пред камерата се чувства не на място, защото винаги първото е отреждала на своите ученици и техните знания. Това, трето, пето, винаги английски. Няма разходка до пещерите. Не, имаме да вземеме страдателен залог. Ако ги води на театър заради пусти английски, ще е Шекспир. И в часовете сме имали една жестока решителност по темата английски. Коментар под контролното. Ставаш все по-зле. И той го помни. Докато не сложите очила, няма да ви оставя. Това са им спомени. За себе си почти нищо лично не споделя. Едва разбираме, че е израснала в семейство на безкомпромисни педагози. Баща ѝ е дългогодишен директор на Търговската гимназия в Червен бряг. След учителстване тук и там и дъщеря му се закотвя в гимназията като преподавател по чужд език. Икономика и английски. Каква по-добра комбинация за амбициозните възпитаници? Картичките от цял свят проговарят. Тази, тя е отскоро и пише: изпращам любовта си от Лондон. Не бих била тук, ако не бяхте вие. Има и ръчно изработени послания. С английски лягам, с него ставам. За това не изоставам. Безкомпромисното усвояване на английски е вървяло ръка за ръка с едно друго умение. Всичките ми ученици, които съм учила, най-накрая излизат с абсолютно чувство за хумор. Може да попитате когото искате. Не може да се постигнат сериозни резултати, само с строгия поглед, който съществуваше. Връща ни към времето, когато у нас се провежда първата общонационална олимпиада по английски език, в която по правило участват възпитаници на гимназиите по чуждоезиково обучение. Симка Лалова се преборила и за своите от Търговската гимназия. Резултатът на регионално ниво бил смайващ за другите, за нея не. Те ми казаха: вие не. Аз казах: не, аз ще доведа деца. И ги доведах. Първо място с 955 точки Червен бряг, нашето училище. Второ място с 935 точки нашето училище. Картички от Австралия, Великобритания, скандинавските страни, щатите и откъде ли не пристигат по пощата през годините. Дори във времената на технологиите благодарността е на хартия. Но усилието да купиш и да изпратиш послание по трудния начин, а не по интернет, при спомена за едно всеотдайно обучение, родило успешни мениджъри, финансисти, лекари, учени и изследователи, си струва. Една от ученичките ѝ е част от колектив, разработил животоспасяваща ваксина, а друг управлява финансите на един от най-богатите хора в света. Имаме картичка от Ниагарския водопад, където Росен пише: на госпожа Лалова с благодарност за най-страхотното обучение ever. Във вас има магия. Има и видеопослания, изпратени специално по повод на изложбата и на 70-годишния юбилей на любимата учителка, като това от далечна Гренландия. Dear Mrs. Lalova, happy 70th birthday from Greenland. I send you my warmest wishes from this beautiful and faraway place where I live now. Аз ги учих на английски, но подтекста винаги беше сила, стабилност, много знания, защото някои хора казват: той извади късмет. Ама аз съм им обяснила. Късмета е когато двойта подготовка, добрата подготовка срещне шанса. Освен картички, бившите ученици изпращат снимки, но вече като родители, обличайки в думи надеждата, че и техните деца ще имат шанса да срещнат в класната стая човек с главно Ч, като госпожа Лалова. Пожелават и здраве и още нещо, естествено с шега. Като на първа братовчетка ви съветваме: не се тревожете толкова много. Колекцията с картички, много от тях на английски, към днешна дата надхвърля 1000, написани с любов.
За тази сутрин от Червен бряг, Маргарита Стефанова. Ето това е учител с отношение, което се връща към нея с толкова много картички. Аз се замислих по темата за забележките и може би да питаме Петър Дочев, защото той ми изглежда така най-големия палавник в компанията на преди обед. Аз се сетих за една забележка на мой съученик. Ученикът брои мухите по тавана по време на час. Пепи, ти имаш ли нещо подобно? Цял живот, братко.